Четвърти ден на недоволство на земеделските производители. За пореден ден те са непреклонни в исканията си. Каква е ситуацията на една от блокадите в Монтанско? Ще ни каже сега Биляна Борисова. Здравей, Лора. Монтана и региона от всякъде е блокиран пътя за Дунав мост 2 и границата ни с Румъния. Тировете изчакват на място и не могат да продължат. А тук сякаш търпението на хората прерасна в огън, защото те запалиха преди минути бали с сено. Тук днес са и лозарите, които дойдоха на протеста. Какви са проблемите във вашия сектор? Няма държава в света, в която да няма подпомагане от държавата на всички сектори в земеделието. Всичко това е видно от евтините зеленчуци и плодове, които пристигат от хиляди километри, които са по-евтини от нас. Това означава, че държавата трябва да ни обърне внимание. Трябва да има предвидими мерки и в подпомагането, а не само еко такива, които са неработещи. Или просто казано, трябва да похарчим 100 лева, за да ни бъдат дадени 20 и се не знае дали ще ни бъдат дадени такива. И грозде, което обаче останало необрано. През изминалата година, която беше лоша за лозарите, не остана непродадено грозде. Но от предишните такива, когато има добра реколта, гроздето остава в лозята и ние сме изправени пред изкореняване. Няма как да отглеждаме 1000 декара и да берем 300, да можем да реализираме. Искам и още нещо да кажа. Искам да цитирам и управляващите малко. Трябва да подпомагат земеделието, колкото трябва и до когато трябва. Цитирам председателя на Народното събрание. На 76 години ми казахте. И една по-надолу. И пет. Да. Има ли кой да продължи това, което правите вие в земеделието? Поради стечение на обстоятелствата, втори брак, имам син, който завършва сега магистратура МЕИТО. Той се наема да продължава, но ако се върват така зле нещата, както до сега, от последните две години, аз ще му посоча пътя на терминал 2. И да не продължи да работи вашата земя? Разбира се. Това е мъка. Не само да работи. Той трябва да създаде семейство, да може да го изхранва. Символиката на това, което направихте преди секунди. Изсипахте това, което сте произвели на пътя. Много повече от това може да се изсипе и реално отива на буклука, просто защото няма къде да бъде реализирано. Това е много малка част. За съжаление, повечето колеги това ги чака. Някой вече са и на това да реже. Това е защото ниска цена ли има, какъв проблем? Всичко е огромна съвкупност от условия, от проблеми. Натрупва се и се стига до тук. Наистина трябва да се така стигматизират нещата с течение, ако трябва на много преговори, но да започне наистина да се работи вече. А не само да се отлага в годините. Да, ние сме факт, Украина е факт. Можем да се наместиме на пазара по принцип, но трябва да седне някой да го направи това нещо. А не само да се баламосваме, ние да си губим времето, да пречим и на населението. Не става така нещата. Не става. Всички искаме само едно. Цитирам колега, наш бивш председател. Ние сме прости земеделци и искаме прости правила, за да можем да работим спокойно, а не сложна бюрокрация. Добре, благодаря ви. Протеста днес продължава до 15 часа, събота и неделя. Няма да има такива. До вечера предстои среща. Да видим дали ще се разберат земеделските производители с министър-председателя. Продължаваме да следим тези разговори. Въпросната пресечна точка, която се търси между властта и земеделските производители. Преди минути земеделският министър